Хора, съм Еди в кръв. Ние днес ще играем Днес ще играем лига с... Марто и Боби. Да. Добре, Анио. Получай. Какво вземам? Нищо не ме интересува. Пак съм се облитнал ти. Съгли как реве. Аз го спрях. Пак забравя служа ктиката. Да почваме с Ренго. Не ми се играеше Ренго. Не ми се играеше Ренго, обаче исках кутийки. Не се играеше Шако. Не играем с Шако. Дуо топ. Аре, брат, тук ктика. Що видали са? Ого. Аз ще трати гън по неката. Fucking shit. Ще правим така. Кутика. Клипче. Наруши не игра с огънта камера. Гледайте как не се играеш ако джунгъл. Те да не гледат тебе случайно в момента. Гледайте как не се играе Рингърто. Ага. Ами за дуо топ. Как стане тази работа? Чакай, те имат ли джунгъл? Което ми е проблем на мен. Яката. Да. Мисля да съм... Ама ти си Ренго, нали? Мисля да съм като ти звучи без интро. Ако някой гледа този клип, да пише дали да имам интро. Не. Що? Не знам. Скапана си, ръби човек, скапана е скапан. Птичките бе. Птичките. О, лъкнах. Много лоша комбинация. Птиката няма го би... О, окей. Не, цели света, като се стакнеш вирусите. По-хубаво ще ти е за теб. Не. Добре, ама направих каквото мога, обаче Гарен умря. Марто, ще се спукаш да хелфваш на... Защото Гарен е ретар скачвайте и учи пред тях блица го търпа и мастърто. Ако разбираш. Бърках купчетата. Fucking shit. This will be fun. Абе ти още няма четвърти лева, аз почти пети. Те не ги остави да фармат. Как стане тази работа? Как оцелих миньона, бе? Fucking shit. Не Марто, тук от другата страна. Не, спокойно, аз не гънквам още. Аз просто се докарам. Много хубаво правиш. Ами, трето ниво съм, че. Кое? Трето ниво съм го исках. Тя се бе репо. Гледай го. Гледай, брат! Аз блица само го намалих. Гарен... Гледам. Между другото, клана ни е бесни, страшни тъпи тъпанари. Мълчи! Аз да кажа. Един тъпак го измисли. Наречен Милослав. Ето Гарен умирка. Майко, това е зрела, сега как ще го убия. Ха-ха-ха-ха, към се бакне това нуп. Бакс. Джукс, ония. Бра, то са бакнал. Ще кажа аз на тебе. Не знам как се чувам в момента, защото говори тихо. Не! За кой се стак така кутийката?
по-нататък ще играем повече хора. Да. Колко доста. Гледай ги, бе, човек, гледай, бе. Идвам, Боби, с катото. Боби ли? Опа. Боби. Бегай. А виж го, Fucking shit, как не го... виж го, бе, ще ако игнайтна. Ей, ще ти се не види, изкапам тартарче, бе. Бро, мастер, посылай стила топс. Ага, зато. Как ми го отсифих? Много съм добър. То гарена, ба. По-гарен, който ни участва. Как не го игнайтна, бе? Как не го игнайтна? Ай, чо? Що? Гледай. Няма. Добре, катата, клади ми ще си. Кутиката ми ще убие зрело. Да, бе. За малко. Как мръсна. И мастър, ти убил гарен. Аз какво да искам? И трябва кофитни ката ще е много добре. Виж, добре, брат, скача. Трябва се едно. Нуп. Кажи ми, ако спечелим. Ще спечелим, бе. Да, ще спечелим. Ще спечелим, бе. Ти ще пазиш вторията, пък. Да пазя. Гледай с А клипа и тя ета. кога нищо Виж ще мастърто бъде. колко е, виж блица колко е. Чакай да кача поне 5 лева. Какво ще качиш, човек? Аз нищо не мога да направя просто, което... Айде, идвам. Гледай го колко е ретардът. Просто, какво да кажа? Просто катата сега ще ги спука. Добре, катата не може да играе. Мамо, а тото взето кой ли ме в 6? Fucking shit. Ани ще умра. Има торт. Аре. Имам 10 секунди улта. Защо скочи? То нищо не ми направи, аз ретарда. 2. Fucking shit. Шоко пауър. Шоко пауър. Ани, благодаря ви за гънка. Мерси, Боко. Обаче ги тронах яката. Ау. Ало, бъгна ми скайпа за много. Аз се Не обърках. ме чуете? Да. Аз се обърках Аз те видях, малко. Майко, как ги тронах? Аз малко се обърках в комбото, така случайно. Боби, аз да вземеш буба фокус. Или да го вземеш. Аз ли? На къде? Оф, другия край. Чакай, че сега гарена пак ще ги фитня малки ари. Мерси, че ми го даваш. Боби, намали децибелите, бе. Да. Не без гласа. О, то гарна, къде ме Не, го? Така. се заглуши. Боби, где ми това? Заглуши, бе. Още не мога да ги взема едно в едно. Не, закай пакет. Бе. Аре, човек, къде бягаш, бе? Аре, бе. Ще взема пакет, shit. Мога да ги утна, ама няма да ги убия. Докато не дойде джокъра. Ала, це. Всъщност не, мога да ги убия обаче. О, брат, отина. Ще е много хард. О, не. Хай. Хай, обувам ще ми го остави. Hi, it's me. Опа, извините, че спрях това. Така. Идват надолу. Той излиза се оплаши и се махне. Не мора Охо, обувам. плашил се. Епа.
Ама Боби, блица браво! виж какво прави. Хелп. Защото те се дойдат към мен. Блица виж какво прави. Боби, тинкс. Човек, малко ще ни трудно обаче. Не. Не, аз трябва да се лутна, да знам. Върстат върстите и тогава ще скочим. Няма да мога да го стакна. Това е проблема. О, kill him. Go, Вани, go. Fucking noobs. Давай. Ю. Брат, караш ме да не убия. Не бе! Сега почне да ти гънкнеш и се са дъбъл. Нищо, нищо. Давай. Като лъкер. Омага, човек, като кой се пазиш, ти да бия се зрила. Аз не мога да играя. Но не мога да играя, ако имам и ноза да играя. О, не. Шит. Никакъв демидж са се. Ти е малко е сет. Не. Лавърк. А сега латя бракна. И аз си чуя тук. Ай, благодаря, две. Блицкранка, лут на миньоните. Еми, съдба. А, то дракон мразя един на туха. Ще ги взема и двамата. Вярваш ли ми? Стигай да ми е малко трудно да яма. Да видим. The joke. Е, за Леша. Или още една. Да се опитам ли? Аз се опитам. О, да. Ще се отне, брат. Не знам так. Не, би ми двойника, би ми двойника. Аха, fucking noob. Ин. Дрин, дрин. Дрин, дрин. Скапа на ретарта е. Оф, то как лутно миньоните. Браво. Здравейно, това само ми трябва 60 мана, един флаш и умираш. Бързо. Бързо. Мана. Стига бе, човек. Дън. Ти си срещу един. Е, сега звън, чакай. Ама Виж що кое се става? е. Къде е ретарда? Те му нафидиха. Ето, И мен. Само дето фарма ми е лош. колко ти форма? Аз вече не формя, аз скоро само ганквам. Човек. То тъпо зерно, дяваш правилно гъс къщи. Не сега ще вземем рифта, като ги уви. Айде, фанахме ги. Човек. Сега. О, fucking shit, ще зрела съм. Май са рекал бе тук овца. Ей, сега ги, ако не скочат, ще ги гоним. Гледай. О, то как ма Добре, сега бутна какво на ми правите на топа да попитаме така всичките? рифта. Рифта бега от тук. Посъл.
Боби не са. Добре, бака. Unstoppable. This will be fun. Fucking oops. Тя ничем много да играе като Лина, няма. Привет, карай на бас! Мети! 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 Плиз! Убия! Ти! Плиз! Не. Пока я. А ты блиц. Аре, нямам ничего. Не, Боби, в краса трябваше да стоиш. О мага. Fucking noob. Къде е? Радец на килчета. Да. Как ме докосна ми е много чудно. Човек, това се пърна ето и тая нубка. Майка, сега ще ги презрява. Лато кафе. Лато кафе. Yes, yes. Yes, yes, yes. Не, с. О, да идва вторник по-бързо. Що? Само дали твоите. Брат, погледни го! Аз си бота то! Ето. Там ми изрела, защото бокт. 4 стана. Виж каква е скъпа на стартка, бе, човек. Ела такова езере. Ела. Дрейн. Добре. Той я поставих там кутията. Блица изли. Да. Рифт поса. Няма смисъл, ти казах. Ние сега най-много умираме. Не. А Израела изли? Да. Да, Той разбира да. се. Аз го мъжа там. Оф, човек. Блица ще на колко малко. Да пусна ли от? То нямаме стигнал там рейнджа, а стигне. Давай, преди да сега. Нинди. Гадже. Удна ли го? Да. Fucking Къса. Добре, брат, това беше къса. Ау, точно ме уби. О, то си мисли ноута. Добре, то... Но твърде много ринч има това изрела човек. Какво ще правим? Бе, такова нещо. Моля да ги взема и двамата. Чакай сега ще дойде. Да са Къде е ти странаха терите? тука. Зида ще утни. Няма да мога. Той е сега утна. Той Зида с това взем гати комбото. Добре, бе! Дай. Там Ето трината. Там го. Добре. Оставихте го. Тя даже няма и асист. По-хубаво. Значи мога го взема. Не, трябваше да го вземем, защото не исках Катерината да го вземе. Не, бе, ти бе, виж. Аз съм 6 на 8, ти си 5 на 4. И че трябва да вземаш кило. Сега. Кога сега? Ти си Ренго. Трябва да шостнеш.
този случай не мога, защото са двама на топи, няма как да се фидна. Именно, затова ти трябва киловете. Ако се фиднеш, ще ги ланчотваш зоната. Това искам да кажа. Ланчотваш. Ланча. Ланчотваш. Ланчотваш. О, брат, тям да го... Fucking Гарен. Ай, стига, бе. Кой го е нафидил това? Как не си оцелих улта, бе? Колко проблеми стана? Ела. Браво, тенкс. Та скапа на Катерина. Аз си взех един кил в стола. Само късва, човек! Апа. Ой, зрема, не оцели! О, сета. Улта ме надмере. Сета. Учил. Окей, аз само ще го стъмна. Fucking noobs! Gotta help me, baby! Oh my god, бе, брато! Дай. Скачай. Мамо, как се спрях? Дай! Той гледа да ми скочи. Какво сори? Нищо, че не го стъмнах. Той че пусна ти много тъп. Късни го! Аз се грех късно. То Гарена флашна на едно място. Гарена виждаме 295 и от КС Мастер, на стани Хайдра. Why? Защото да ни казвам, айде. Дракон? Ще трябва обаче първо да хелпнем бота. Рела. Брат, Ще какво оставя ще го напидили то сме? Ами, айде да я питай. Готова е сега ли? Да. Седи ми дел. Добре, да скачаме. Ти го видна ли то? Той са тук, Боби. Уф, не видя. Скачай. Браво. Оставам ти го. Браво. Значи един твой, един мой, така. Той най-справедлив. Да. Аре, дракон. Пилвам го между другото. Те знам как да го пилвам. Прикилмит. Ще ги стъмна и после... Еми, ще пилваме хидра и ум Тия дисплей. са ти на един улта, ако имаш кубая. Ще пилвам... Бой, фърляй. Чекай малко. Аз ще мина отдолу. Сигурен ли си? Идвам. Ого, бегай. Мале, мама цели. Ма той зелено има голям рейндж и заради това го мразя. Иначе, като направи те, виж какво става. Верите ми, че? Вика, няма, спокойно, вика, няма да караш. Вика, нахам добре. Първи час, нали, тъй че нощ, как дам един играч, той не е. То орда. Абе, то зира, че... Така. И... Не. Да. Чува ли се? Значи го билдвам хидра и ама да сгледат Infinity и Crazy Force. Бобик. И бутушки, нали? Съответно. Бутушките. О май fucking god. Само че тия са го нафидили акта. Натка. Аз знаеш какъв тъп флаш направих между другото. Извините за шума. Мира ми, разбрах. Латя ми помогни, че ти няма да се оправя. Ага, футен хит.
Как билд направя, освен Рабадон, Лудин Сечо и Зония, какви други неща взема? Не, няма го фаниш. Ще го фана. 15 секунди улти мога да взема. Ома гъбе! Колко е тази? Репортвам. Добре, като се отдава натискането на късата. Вика се Така. значение пити се, викам аз съм. Добре. Ами, Толкова страшно, но трябва... Бъче ли? Тя ми вика натисни спирачка, аз Както ами... Да умре, бе. Ата. Добре, това няма ли се сприва, човек? Заради ние имам 4 умирани. Аз едно. Човек. Аз имах едно, ама Катерината като ми хепна. Аре, бе. Спокойно, бе. Това ми на едно е. Той е изи. Сериозно ви говоря. Сега гледаш ли коста? Аз имам съседа. Така. Давайте топа. Да я бием тая играчи. Остана, бе. Добре, излезнах от рейнджа на трите, пак ма цели. Секс. Ще ми го оставиш, нали? Да, бе, да. Кой на това ще му режа гота и сега. Виж, съм ще му. Аз и сега ще го снимам. Чакай. Остави ми го мато. Ще го Добре, направиш, как ще чакай. оцеля? Не! Нищо. Как ще оцеля милиона? Защото той ще излим точно кил да умре, аз зато и се хилнах. Да. Съжалявам. Он с тем за зеро ти манеру. Много ли се чува? Добре се чува, че се точно. Не, Нищо не случва. Просто форма ми е ужасен. Къде ти е атаката, бе? О, ти ще вземе един дракон. Катано. Дракон. Добре, човек, мастера бди какъв е танк. Какво? Какво сте го направили този, бе? Погледи. Трипл. Не, бро. Кажа да направи нещо полезно. Мица и си? Не. Это хукне ти удари един улт и умираш. Хубаво. Той бяга от мене, брат. Ще загубим. Никой не девка имам предвид. Няма да загубим. Та гарга азир. Изгре! Виж какво прави това на мида, гарга. Не бих това така. Аз ще почна. Още един. Пушвай там. Ма внимай, защото в блица аз не мога да го правим сам. О, варя го убим, че. Бе, защото мастера се разпалва. Аз ще не мога да разбереш ли? Ево. Аз за Коли я хилнах. Да. Да, найсут. Стоп, как так е са. Тя ще види. Аз повече... Айде да оставим катата да умира, искате ли? Да. Хил топ съм. Окей. Чуй така. Ей сега, да. Само да обираме да. Стой топ. Зърчи го. Той е пушнат. Да, трябва да пушнем. Гледай, бе, тя ми се спря от Кейн с 19-6-8. Човек, тут на нищо не пройде. Гарен, да ви се солдра. Кръчка, бе.
Не, мастер ще направи напред. Научите се да я фащате в крачка. Бягай само овца. Сега ще кесни пак, мали. Айде, бе. Ниче ми... То пък от Джимина бах нинджата. Убия! Убия! Браво. А така оставих да умре първо. Хелп. А така. Нищо. А, не. Просто Не, аз ще се хилна обаче. Закъснях. не хвали. Ще се хилна, ама закъснях. Значи, аз ще билдвам Юмо, Хидра, Дъсклейт, Инфинити, бутушки, нали? Раме, Не Динкю. знам какви Динкю. бутушки. Динкю. И Тринити ще си взема. Не знам спеши. Давай. Какво ще си вземате? Твой кил. Твой кил. Той изито. Давай. Опс. То съм. О, ни кеснаха. О, катата. О, как може да си? Въх. Ама, Не се бъде. не път. Е, като ти оставяме кюлове, ще си оставяме кюлове. Нали те сме се лезли. Ела ще съм мастер. Ела мастер. Аз Мастер, съм мастер. дилца. Остави ката да умре, както аз направих. Тоби. Дерай, сега катата пак. Отива след нас, бе, брат. Ела тук да вземем за да стой храст. О, Мамо, не. То ще аз направи, че. идвам. Няма, бе, аз ще го стръмна и той и ритнал. Ръснал вика. Ритнал, да. Бой, мида. Ани, мида. Ми да ще го правим. Да му Да скача. къснем. Ами, коп такова. Боби, не. Стой, бой! Не мога да го убия. Даре! Той е звяр, кой го фидна, гарва. Не мога. Това не е убиване. Това няма Пента. Да. Поне убих зида. Но. Ще ги бим. Да, ще ги бием. Между 10 сме почнали те да 10. Еми, аз он един направих пента за зора към опак набиха. Да, бе, той виж го звяр. Той се хелва от таблуцата, да не камо какво друго. Аз сега ще си взема зони, ама... Я хилп не го после. Гледай, сега гараме ще го видни. Гараме ще го видни. Погледни. Добре, брат, тото никакъв ден ще не видиш. Аз ви казах, и губим. Гледай катата, тя нищо. Да, ще го убиш, ще го убиш. Аре, зря, сега гледай, то ще го пресна, бе. О, как? Ще пръсна, бе. Какво? Направо го пръснах. Браво, Ани. Както Ами мен то един колко му е? бейзик е ръкна. Както и Анито. Добър. Нещо на дъбовето, да. Бях си освил. Всъщност, имаме един танк, който не може да играе. Фейл. Тотален. Ето фид на мастер, tu с 14 кила. Взе да виж го. Човек си имам тренти. Добре, да, вече прави голям демидж. Или писна. И миньоните правят голям демидж. Така де, давайте. Мастер, той е тук. Ау, катари. Катата е.
Остави да ни рипне, брат, тя више. Ако ни рипни... Тя иначе индия ще му направи идея. Чето мастерото сега ще ме ланчват. Имен. Ани, бягай там, бягай. Ами айде, лати. Ида. Хубава. Аз абсолютно той да ми би двойника, да умре. Да умре двойника. Обаче така. Била! Палим щит. Давайте. Аре, хора! Добре, сега... Добре. Добре, Ма сега то тъпанаш за трипо. И ще пъшнем всичко отгоре. И кой ще го спре? Ну, разбира се. А кога не можеш да играеш, чакахме да бием, брат, обаче не, ще се падне някой рета. Който ще го убие. Оф, боже, Ирай. надявай се. Квадро. Надявай се да го убие. Не, never surrender. Не без той сигурен. Аз съм с хубав стат, съм гаревено. Както го уби на късмет зида. Ама като ма миньонти. Макве! Катарина! Овца! Или човек няма как да ги опази, тя е... Нейните автоатаки пък. Абсурд. Абсурд. Ето. Фак, не можа да флушна. С нейните автоатаки нищо не може да направя. И добре хора, това беше всичко от нас за този клип. Абонирайте се, ако ви хареса този клип и до скоро. Чао!